Здравей! Когато се каже равно, се става. Много добри били учителки казали. Да. Гласове. Мирно. Мерси. Сега само Обявявам учебната 2010-2011 за открита. За посрещане знамето на училището. Мирно. Скъпи ученици, уважаеми гости, колеги, дами и господа! Днес за 140 път школския звънец ще ни призове към класните стаи и ще открие една нова юбилейна учебна година. 140 години училището разпалва пламъчето на вечно търсещия човешки дух, на стремежа ни да опознаем Вселената. 140 години училището ни е българска хвърдина, която ни връща към корените ни и ни учи да приемаме със сърцето превратностите в българската история.